Здравейте! Аз съм Рос и сега ще ви покажа тази Барби Русалка с променящ се от водата кичур в зелено. От тази серия също така имам Русалка в лилаво, която ще сложа за да гледате като линк в описанието. Ето как изглежда тази Русалка. Тя е с леко тъмен цвят на кожата и зелени очи. Също така има сънки в лилаво и също така брокат отгоре, червилото и също е лилаво. Козата и е кестенява и има този розов кичур. Който се променя от водата. Горнището и е розово, като има високи и заврантуки в зелено, също така през рамките са в зелено и има две цветя в жълто. Кланът на опашката също има зелени висулки и самата опашка прелива от жълто към зелено. По опашката има релефни люспи и цялата е покрита с брокат. Също така има розови цветя и камъни. Ето как изглежда и долната част на опашката. Изглежда има перли по нея. Русалката може да си движи главата, също така ръцете на, напред, назад и настрани. И опашката, като не може да седне напълно, но се движи. Също така долната част на опашката може да се махне. И ето как изглежда тя. И ето как изглежда на студено нейният кичур. И ето как изглежда сега на топло. Виждате, че тук още е от студеното, и тук е леко затоплената коса, на която просто духнах малко топъл въздух, за да си промени цвета. Надявам се, това ревю да ви е харесало. И ако така посетете канала ми за още подобни клипове, също така харесайте, коментирайте и се абонамирайте.